Видяхме, че всъщност двата компонента, на което и да е IT решение, са хардуер и софтуер. Всъщност за никой не е тайна, че за да системата да работи, тези два компонента трябва да работят практически в симбиоза. От тази идея всъщност стартира и общият ни проект с Selmatic. Чухте, че персоналният компютър е основна единица на съвременният бизнес. Сървърът обаче е сърцето на тази система. Какво е важно да знаем при покупката на техника от чисто мениджърска гледна точка? Какво искаме да получим? Правилен избор ли сме направили? Това ли е най-доброто за парите, с които разполагаме? Това са част от въпросите, които си задават всички преди покупката на техника. И ние имаме претенция, че знаем отговорите ми. Ще ви илюстрирам това нещо и с пример. Какъвто и бизнес да имате, каквото и да продавате, без значение дали имате 1, 5 или 100 компютъра, правилният избор е от изключително значение. Но защо? Какво толкова ще стане? Примерът, който съм избрал е за работни станции. Избрал съм 3 типични конфигурации, подходящи за различни типове дейност в офиса. За работа с офис приложения, за видео и фотообработка и за работа с графични програми. Виждате, че цените варират от 291 до 857 лева. Какво ще стане, ако ние трябва да купим съвсем обикновени компютри за офиса, но по един или друг начин се спрем на някои от вторите два, 582 и 857. Ами отговорът е нищо, кой знае какво. Няма да се случи. Лошото е, че ще сте платили точно двойно. 291 лева в повече. А още по-лошото е, че ако изборът ви не е правилен, тези 291 лева са дадени абсолютно на вятъра, 100%. Тъй като стандартните офис програми по никакъв начин не използват нито хубавия процесор, нито външната графична карта на второто приложение. Това е 291 лева на вятъра. Ако е един, добре, но ако са повече 10, 20, 100, сумата става колосална. Още по-лош е и вторият вариант. Ако ви трябва компютър за графични приложения, фирмата, на която сте се доверили, не ви предложи правилната техника и закупите компютър за видео и фото или за офис приложения. Какво се случва тогава? В най-добрия случай системата ще работи толкова бавно и ще коства толкова време на служителят ви, за да свърши определената задача, че икономията ще ви излезе солено. А в някои случаи компютърът изобщо няма да тръгне с конкретното приложение. Тези разсъждения са валидни за всички компоненти от IT инфраструктурата, като започнем от работните станции, минем през окабеляване, цялата техника. За всяка специфична задача има подходящ хардуер. Важното е фирмата, която сте избрали, да ви го предложи. Лошото е, че стандартна рецепта при избора няма. Всеки проект е строго специфичен. Все пак има 6 основни пункта, на които всеки ръководител трябва да обърне внимание преди покупка. Първото е надежност. Вече отчасти обърнахме внимание на този пункт. Надежност. Казахме, че сървърът е сърцето на IT инфраструктурата. Затова и закупуването му от надежден производител като HP, IBM, Fujitsu и други гарантира висока надежност при експлоатация и ви спестява много бъдещи проблеми. Сървърът ви трябва да има минимум два диска и възможност те да работят огледално един на друг. Тоест, записите от единия в реално време да се копират и на втория. Вероятността да дефектират и двата е практически 0, така и шанса да загубите толкова ценни за вас данни е 0. Друг основен компонент са работните станции. За тях също няма рецепта. Важно е да избирате надежден доставчик, като и за двата компонента минималната гаранция, която трябва да искате е 3 години. Между другото, ние с Selmatic тук предлагаме
едно много добро решение, за което ще чуете след малко. Хубавото е, че при системите, които внедряваме ние, локалният проблем по никакъв начин не се отразява на фирмата и обектите като цяло. Дори да загубите централния сървър, да излезе от строй, да спре и да не работи, това не се отразява на работата на обектите ви. Те продължават да продават. Второто е потенциал или както беше в предната презентация, скалируемост. Планирате до края на годината да отворите още 6 обекта, каквито и да сте. Трябва ли да сменявате сървър? Почнах да зеквам, защото се притесних, извинявайте. При липса на съгласуваност между доставчиците, много вероятно е да се наложи да закупите нов, което са още един път пари на вятъра. При съвместният ни проект обаче няма такава вероятност, тъй като практически ние разработваме цялата си система заедно. Третия компонент е разширяемост. Важно е, както беше и в предната презентация, да знаете, че когато отваряте нов обект, по никакъв начин това няма да затрудни работата ви. Няма да спре процеси, всичко ще стане точно с копи и пейст. Гаранционен срок. За него вече ви казах, минимум 3 години. Има фирми, които предлагат продукти с 1 година гаранция, те са и по-евтини. Но какво ще се случи, ако изгори основен компонент в системата? Разходи. Всичко пак опира до пари. 3 години ви дават шанс да нямате непредвидени такива. Съотношение цена-качество. От гледна точка на хардуера, тук е и един от най-големите плюсове за вас, нашите потенциални клиенти. Multirama вече е направила всичко, за което стана дума в собствената си компания. Както знаете, ние сме ритейл верига. Като доставчик на хардуер обаче, ние имаме така един уникален шанс да тестваме всякакви продукти, висок ценови клас, всякакви, от различни производители и с различно качество. Докато правихме това, ние така отговорно заявявам, че стигнахме до извода, че не винаги най-скъпото е най-добро. В повечето случаи даже обратното. Важното е компонентите да бъдат добре премерени и напаснати един с друг. Тоест, пак става дума за пари. Шестия пункт, но не и по така важност, е времето за реакция при възникнал проблем. Тук е важно да знаете, че в общия ни проект за нашите потенциални клиенти времето за реакция всъщност е намалено в пъти, защото поддръжката идва за клиента от един човек. Тоест, вие не се занимавате с различни доставчици, един път да дойде софтуерната компания, втори път да се налага да викате IT менеджера, той да каже, че проблема е хардуерен, да извикате компанията, от която сте купили техниката, няма такова при нас. Всичко идва от един човек. Дали ще са Селматик или Multirama, за вас е без значение. Просто се обаждате, че не работи и проблема бива отстранен. Благодаря ви за вниманието.